Бях с напреднал стадий пародонтоза, оголване на зъбите, клатене на зъбите. Да, струваше ми се нереално, че за 6 дена ще имам горни и долни зъби наново. На повечето места казаха, че трябва да се носят бременни зъби и там след 3-6 месеца тогава да се сложи конструкцията. Доктор Хазен ми обясни, че прави пластика на венеца и коста. За 6 дена имах нови зъби, горна и долна челюст. Казвам се Светлана Маринова от София. Бях с напреднал стадий пародонтоза, оголване на зъбите, клатене на зъбите, множество кисти и така нататък. Затова единственият начин беше или да сложа протези, или да направя някакви импланти. Поинтересувах се много, специално в интернет. Ходих в няколко клиники и се спрях на клиниката на доктор Хазен. Достатъчно ми беше топлото отношение, което ме приеха и да, струваше ми се нереално, че за 6 дена ще имам горни и долни зъби наново. Почти невъзможно, защото аз преди това бях в няколко... Просто сортирах няколко клиники, интересувах се за в Турция, така прословут, където ходят толкова много хора. И на повечето места казаха, че трябва да се носят бременни зъби и там след 3-6 месеца тогава да се сложи конструкцията. Доктор Хазен ми обясни, че прави пластика на венеца и коста. Единственият доктор в България, пък на друго място не знам. И да, благодарение точно на това, за 6 дена имах нови зъби, горна и долна челюст. Имах 18 импланта, както 28 зъби конструкция. Самата манипулация нямаше болка. Всичко е с местна опойка, както всички хора, така и мен беше много страх. Приехаме тук, при приемането, много окуражаващи думи и всичко мина много бързо. За час, час и 15 говоря за едната челюст в рамките на 3 дена, след това за другата челюст. В рамките на една седмица имах горни и долни зъби, 18 импланта и 28 зъби конструкция. Благодарение, огромни благодарности на доктор Хазен и целият му екип за неговия професионализъм и топлото отношение. Въобще това, че ми върнаха усмивката. 6 месеца не спирам да се усмихвам. И върнаха ме към младите години. И ми подобриха самочувствието много. И най-вече, че мога да се храня и нямам тези болки, където преди с пародонтозата и въобще с тези джобове непрекъснато бях издута и непрекъснато ме болеше нещо. И всички бяха много учудени, никой не вярваше. И сега дори когато разказвам и препоръчвам на много хора, никой не вярва, че за толкова кратко време може да имат зъби. И то благодарение на тези титаниеви импланти, които натоварват, като от първия ден започваш да се храниш. Отново огромни благодарности. Горещо препоръчвам, изберете клиника Хазен, няма да сбъркате.